Управленската и законодателната програма на кабинета обсъждат на среща правосъдният министър и представители на ГЕРБ СДС. Повече подробности ще научим сега от Софи Цветкова. Здравей! Добър ден! Около 14.30 часа приключи срещата между Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ СДС, която започна малко преди обяд. В първата среща, освен двете партии, участие взеха и ДПС, както и правосъдния министър Атанас Славов, а темата е била обсъждане на промените в Конституцията и необходимото мнозинство за тях. Преди 30 минути правосъдният министър Славов заяви, че са постигнали съгласие по три направления за конституционните промени, както и че трябва проекта да бъде готов до месец юли. Амбицията е за постигане на мнозинство от 180 гласа, за това предстоят срещи за конституционното мнозинство и с останалите политически сили в парламента. А темата на втората среща е била, както и ти каза, управленската и законодателната програма на двете партии, като от Продължаваме промяната на срещата присъстваше Лена Бориславова. Тя направи и кратък коментар на влизане в парламента, като уточни, че не говорят за коалиционно споразумение, а за механизъм, който да осигури спазването на поетите ангажименти при формиране на правителството. От ГЕРБ СДС присъстваха Десислава Атанасова и Томислав Дончев, които категорично заявиха, че трябва да бъде подписано коалиционно споразумение, за да бъде ясно кой точно носи политическата отговорност. Всички коментари предлагам да чуем сега. Раздори не бих казал. Точно има различни позиции. По отношение на конституционните промени се съгласихме, че три акцента трябва да имат конституционните промени. Първо, пълното разделяне на Висшия съдебен съвет на отделен съдебен и на отделен прокурорски съвет. Второ, ограничаване функциите на главния прокурор. И трето, въвеждане на някаква форма на индивидуална конституционна жалба на пряк достъп на гражданите до конституционния съд. И по това имаме съгласие относно генералната визия. Разбираща се, детайлите са различни. Нашата амбиция е юли месец да има иницииран проект за конституционни промени, буквално. Амбицията е за 180 гласа, бърза писта, затова предстоят срещи следващите дни в Народното събрание и с колегите от БСП и с ИТН. Търсим допирни точки в момента, ако успеем да внесем един общ проект за промяна в Конституцията на мнозинство, което след това ще има ангажимент да гласува този проект. Разбира се, че сме в готовност да обсъждаме голяма част от идеите с останалите парламентарни групи, защото колкото по-голямо е мнозинството, което ще застане зад конституционна реформа, толкова времево по-бързо тя би се придвижила. Все още не е ясно кога точно тази седмица ще бъде проведена и лидерската среща между ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България, за която се разбраха преди няколко дни. София Цветкова следи темата. Благодаря ти.